Мамо, ние сега ще спинкаме ли? Да. А какво ще правим преди да спинкаме? Ще четем за зайчето? Пит. А я ми кажи, зайчето Питър къде живее? В? Колата. И? Пацанята отивам. Къде да отиваш, мамо? Пацанята отивам. Колата на тате. В градината? Няма си да ходя там. В градината на мистер Мак, Грегър, нали? Там няма да ходи. Защото слуша майка си, нали? Да, слуша. Слуша майка си. Да, кой слуша? А Нико, я ми кажи, моля те, мечето, нажили ли са го пчеличките? Да. Къде, мамо? Те го блъснаха и Бонея плаче, нали? Да, плаче. Защо плаче, мамо? Да, плаче. Защото са го ожилили? Ето и на това плаче. Много плаче. Я покажи как плаче. Плаче това мече. Мани. Няма, сега не ми показвай. Така плаче, нали? Да, а я ми кажи на Бамби най-добрия приятел. Как се казва, мамо? Велима. Да, Фелин. И? А зайчо как се казва? Зайчето тапчето. А порчето? Пачето цвете. Точно така. Мами, а я ми кажи, ти защо не можеш да караш кола, мамо? Тата нямам ценз. А защо се возиш в специално стълче, Никола? Тата нямам ценз. Ама защо? Ниета. А защото возиш се в специално бебешко столче, защото това са изискване на органите на? Кат. На кат. Кат. Хайде легни. И аз до тебе ли те легна, мамо? Да. И какво ще правим? Това е зайчето Питър. Ще чета за зайчето Питър. Добре, кажи. Сега лягам. Само кажи лека нощ, деца. Нека нощ. Лека нощ? Нека нощ.